Настани се удобно. Позволи на тялото ти да се отпусне. Почувствай опората под теб и мекото движение на дъха. С всяко следващо издишване позволи на тялото ти да се отпуска все повече и повече. Нека вниманието ти постепенно се насочи навътре, към простото усещане, че си тук. Забрави за планове и спомени. Остави мислите да преминават като облаци в небето. Позволи на всичко да бъде такова каквото е. Без усилие. Без контрол. Без очакване. Всичко, от което се нуждаеш, вече е тук. Обърни се навътре и забележи. Винаги е сега. Осъзнай, че никое преживяване не се случва утре или вчера. Всичко се разгръща в този единствен, постоянен настоящ момент. Мисълта идва сега. Звука звучи сега. Сърцето тупти сега. Дробовете дишат сега. Отпусни се напълно в настоящия момент. Няма нужда да го търсиш, ти вече си тук. Постой с чувството за тук и сега. Наблюдавай го. Забележи, че това, което наричаш минало, е просто мисъл, образ, емоция, която преживяваш в настоящия момент. Това, което наричаш бъдеще, е просто въображаема идея, която преживяваш в настоящия момент. А настоящият момент е самия акт на пряко преживяване. Осъзнай, че след като всичко съществува в настоящия момент, то тогава настоящия момент е всичко. Всъщност, настоящето не е миг, не е момент, не е точка във времето, а вечното поле на съществуване, на присъствие. Това, в което времето се проявява.
Почувствай непреходността на настоящето. Забележи, че то не се движи. Настоящето е неподвижната основа, върху която се движи всичко останало. То не започва и не свършва. То не идва и не си отива. То не може да бъде изгубено, защото никога не може да бъде напуснато. Колкото по-дълбоко отпускаш вниманието си в чувството за тук и сега, толкова по-ясно можеш да преживееш непреходността на настоящето. Виж, че то не спира да бъде. Да се отпуснеш в настоящето означава да преживееш своята същност. Не като някой, а като чисто, безгранично присъствие, битие, съзнание. Остави безграничността на настоящия момент да отекне в теб. Усети спокойствието, което не зависи от обстоятелствата, и знай, винаги можеш да се върнеш тук, в простото присъствие на чувството за тук и сега. Направи няколко по-дълбоки вдишвания и издишвания. Почувствай тялото си, пространството около теб. И когато си готов, нежно отвори очи. И винаги носи със себе си това усещане за покой и присъствие.